Време е за предиобедната среща на Рая Пеева. Днес тя е на гости на една набираща популярност млада певица. Тя е наследница на доказани музиканти. Майка ѝ е вокалистката от трамвай номер 5 Джина Иванова, а баща ѝ – китаристът от група Кукери Иван Иванов. Цели три хита на Мартина Иванова пробиха в музикалните класации на Румъния, Израел и Турция. Но за целият този успех ще ни разкаже сега самата тя. Рая е при Мартина. Здравейте! Здравейте, Сашо, Деси. Вече съм в прекрасната компания на Мартина Иванова. Много ти благодаря, че ни допусна до твоя личен дом. За мен е огромно удоволствие. Добре сте ми дошли. Благодаря, добре сме заврали. Тук виждаме една страхотна отрупана маса, суфра, на закуска. Много ти благодаря, че си изготвил всичко това. Но преди да си говорим за теб и за твоята нова песен, нека видим първо видеото на Tell Me. Наистина видеото, аз гледам това и е някакво пресъхнало езеро ли е, защото Майя... Ти си един от малкото хора, които могат да се сетят от раз. Очевидно, доста интелигентна, не съм се объркала. Мисля, че съм руса. Не, често сме подценявани, но да наистина това е. Изненадата беше от нашия оператор, тъй като това е един от клиповете, които нямах абсолютно никаква подготовка. Нито дрехи, нито нищо до последния момент и всъщност много се бях притеснила. Той е румънец, нашия оператор, режисьор, той монтира, има си негов екип, разбира се, но той е твореца, така да се каже, що се отнася до видеоклиповете ми последните. И той каза спокойно, няма проблем, той живее в Констанца в Румъния, каза тук до мен, само на час и нещо с кола, има фантастично място, само ще загадна леко, така, нека да гоним отново тази ориенталска нотка, както и в предните ми песни, този лек така, елемент, екзотичен. И аз казах, добре, хубаво, какво да бъде, аз винаги съм с много дълги феерични поли, този път реших да е с една така по-къса рокличка, но отново да има тази феерия, така да се каже, особено на тази пустош, да има нещо като едно разцъфно от цвете. Така искахме да бъде представена моята визия. Изглеждаш прекрасно. Благодаря. Ти обаче ми каза преди малко, че ти е било много студено, защото много, сте го снимали много. Октомври месец. Точно така. А пък ти изглежда като... То си е като лято. Така ами откровено казано, имаше много такива топли дни през октомври, но за наш късмет, пусти и късмет, точно тези дни бяха ужасяващо студени, въпреки че грее слънце, всъщност температурите са много така ниски. И цялата бях настръхнала, едни ветрове се вееха там, просто от всякъде. Резултат е чудесен, наистина. Сега какво си изготвила ти, защото аз знам, че ти се храниш много здравословно. Каква е тази закуска? Много здравословно. Признавам си обаче, че откакто така влязохме в тези неприятни дни, месеци на пандемии, карантини и така нататък, малко се отпуснах по отношение на хапването, защото някак си душата ми си иска и малко вредна храна. Тук на тази маса мога да кажа, че единственото вредно, то дори не е и вредно, защото ти радва душата, това е кекса. Mm-hmm. Който всъщност е един класически шоко кекс, на баба ти кекса. На баба ти кекса. Ще ми сипаш, защото много вкусно ми мириш. А това всъщност е шакшука, нещо, което така ще ти споделя, тъй като може би сме си говорили с теб, че преди около повече от половин година вече, при първата пандемия, се оказах заклещена в Израел. Да, аз за това тръгнах натам. И там се научих на тези обилни закуски, вкусни. Ето сега ще сложа. Благодаря, шакшука представлява чудесно, яйчица с доматен сос, да? С чушчица, с лук. Тя е все още много топла, както виждаш. Прясно, специално за теб и разбира се за оператора, който се крие, но после него ще го нагостим. Да не мислите, че тук сме... Чакай, че това е красивата ти коса, само там, да, благодаря. А я сега разкажи, заклещиха те в Израел. Сама ли беше в Израел? За какво правеше в Израел? На почивка ли беше? С гаджа ли беше?
отидохме на почивка за 2 седмици. Mm-hmm. Истината е, че наистина беше просто за почивка, но тази почивка стана твърде дълга, цели 3 месеца. За щастие, нали, бяхме там при близки хора, при семейство, нямаше проблем да се остане колкото е нужно, но аз като турист всъщност нямам и право да стоя повече от 3 месеца. Така че на финала буквално трябваше да се самоизпратя от страната, защото нямах право вече. За щастие успяхме в последните дни да намерим билет. Бяха страшно ограничени и точно бяха отворили полетите за София. Беше късмет наистина. Иначе, разбира се, има варианти да се прибереш. Аз съм си българка, така че няма как, нали, да ме зареже някой там и да не ми позволя да се върна в родната ми страна. Но беше много така интригуващо, защото за пръв път стоя толкова дълго време в страна, която, да кажем, е доста по-различна от нашата. Нито езика е сходен с българския, както знаем, там предимно е съвсем друга религия, въпреки че, нали, са много общи нещата. Как се чувстваш ти там в... Все пак религията ни е много по-различна, погледа им към жената там е много по-различен. Ами много е хубав погледа към жената, искам да ти кажа. Там жената е на абсолютен пиедестал. Точно това искам да кажа, да, че... Аз, освен че се научих да правя обилни закуски и да бъда още по-гостоприемна, отколкото съм била, там се научих на много така... Изключително отношение към жените, не само от близки, семейство и приятели, но като цяло много съм впечатлена от това уважение, което имат към жената и особено към жената майка. Там майката наистина, факта, че ти си дарила своето семейство, своя мъж с още едно дете или първо дете, или въобще, че ти си дарила земята с още едно живо същество, това те прави много специална. И наистина... Също искаш да дариш, нали? Разбира се, разбира се, когато му дойде. Това за твоя приятел, който в момента и той се крие за камерата. Ами, не знам, аз за тези неща оставям Господ да си ги подреди. Рядко правя подобни планове, защото ме притесняват. Признавам си, когато си правя подобен план, започвам страшно много да се притеснявам и нещата започват да се объркват и съм се оставила изцяло на това, което е писано да се случи, но се чувствам много добре и не се чувствам притеснена от никакви фактори. Не се интересувам от това кой на колко е години, дали вече му е време. Това изобщо не ме притеснява. Ти правиш много кавари и... Един от тези кавари имаш много интересна история. Точно така, много обичам да, тъй като аз съм по образование музикант, класическа китара съм завършила и за щастие успях да, така, да я включа в съвременната музика, която правя. Всичко това, което съм научила през тези години на обучение в музикалното училище и след това. И всъщност започнах да правя акустични кавари на популярни песни, независимо, че те не са в тази стилистика. Всъщност аз ги претворявам като нещо по-така, по-леко, по-романтично, по-акустично. Направих песента на Topic Breaking Me. Предполагам, че хората я знаят. И всъщност, без изобщо да очаквам, той забеляза този кавър, беше го качил на неговата инстаграм страница, в неговия профил, последваме, написа ми, че кавър ми е страхотен. Това за мен е голямо признание и ми дава още по-голям стимул наистина да достигам до едни по-широки граници. Въпреки, че страшно много си обичам в България аудиторията, имам страхотни, не само фенове, да кажа, те се превръщат в мои приятели. Ние комуникираме постоянно, аз им обръщам страшно много внимание, гледам на всички да отговарят. Във Facebook страницата ми има доста така голям интерес от към гледания на моите кавери, даже един от последните ми, който е на български, вече има над 1 милион гледания, което за мен е изключителна радост, понеже всичко това, което аз влагам, цялата ми енергия и любов към музиката, има кой да я чуе. И това много ме радва. Пожелавам ти да не спират хората да слушат твоята музика. Пожелавам ти винаги да имаш този блясък в очите, защото си изключителна. Благодаря. И много здраве. Благодаря за гостоприемството, което и за тази... Благодаря. Коса сега ще продължа да си хапвам. И след малко идвам при теб, Сашо и Деси, към вас. Хубаво си поговорихте, момичета, и за музика. Ето ме ми изкочиха тиранти от вълнение. Хапвате си вкусна закуска. Поздрави на Марци.